Освобождавам се от сексуална и всякаква друга принуда и напрежение. Освобождавам се от чувството си за вина. Освобождавам се от общоприети убеждения, които не работят за мен. Освобождавам се от негативни чувства и злоба към предишния си партньор. Приемам майка си с любов и благодарност. Сега позволявам на цялата си сексуална сила да действа с лекота и радост. Това е едно уникално утвърждение, което да си повтаряте за всички вас, които се оплаквате от недостатъчно полова мощ. Повтаряйте го всеки ден, по колкото пъти можете. Ако трябва, запишете си го или слушайте видеото, слушайте мен и повтаряйте. И всеки от вас, който се оплаква от потентността си и който иска да работи върху себе си за по-висока потентност, нека се свърже с мен за констелации. Това е психологична помощ и чрез този вид терапии преработваме наши негативни убеждения, работим с майката и изкореняваме проблема, който е довел до това да не сте удовлетворени от своята полова мощ. Така че смело, всеки един от вас, който желае, нека да се свърже с мен. Очаквам те. Ти си. И не забрави, промяната, която ще ти се случи, ще бъде завинаги. За това започни сега.